Здравейте, хора! Днес ще играем на GTA 5 онлайн с мои приятели. Кажете здрасти на хората. Здрасти. Здравейте. И сега ще звъннем на един телефонен номер, който нямам идея как да запиша. Как се пишат телефонни номера? Отиваш на телефона и после квадрат. Какъв квадрат е? Разбрах. Ай, Болка, Да. а ти видео ли правиш? Не, брат, не правя видео. Четири петица. 8, 7, 8, 1, 1. А сега как да запазя номера? Не можеш става да му се обадиш. Как да му се обадя? С Хикс. Не че Хикс, а там дето има едно телефонче. То хубаво, ма как да му се обадя? Оф, няма да кажете. Пак с квадрат. Сега трябва да го напиша на много, защото съм слот. Оф, не бе. Айде, поне ни изплати сега, покани ни за мишата, бе. Чакай, аз още не съм готов, трябва да взема колата. Още не ми е изпратила. Сори. Добре. И отиваме към колелото на късмета, хора. След дългото чакане да ме видите колко съм тъп. Отиваме към гаража ни, за да си вземем колата. Казах, за да си вземем колата. Просто ти къде гледам, то не става за PlayStation 2. И отиваме към казиното. И някой ме блъска. Аз не мога да завия. Нека да намалям, понеже е много усилено. Хромата почти я завива, бе. Ето така. Абе, човече, стига, бе! Всички вече почват да ме убиват с салски жита, бомби, разни неща. Стига, викам. Той е малък, ама вреден, Данито. Ти си малък, ама вреден. Кой, бе? Ти? Вреден? Ами не си ли го чувал, бе? Какво е вреден? Оле, майко. А?
Нямам думи. Блока, кажи ми поне какво е вреден. Как да ти го кажа? Смисъл, вреден означава да си такъв, да прецакваш. Може да си малък, ама да си вреден, да прецакваш. В смисъл да не изглеждаш силен, да кажем, ама... Опасен, малко му опасен. Да, просто. Сега трябва ли пак да му... Тони, сега трябва ли пак... Тони, сега трябва ли пак да му звънна в казаното? Принцип, аз гледах, че му звънят в казиното, обаче не знам дали пак трябва. Ще звънна в казаното, за всеки случай пак. Да. Айде, какво сега се завзи коля? Ето я. Не ми изпратила, не ми извънала. Не ми казвайте, че пак трябва да набера оня номер. Ха-ха. 6, 5, 5, 5, 5. Да. 8, 7, 8, 1, 1. Чакаш този момент толкова дълго чаках. От той чаках ми да нося с количката, с моточето. Сега аз съм гъл неговата му кола. И нека да се опитаме да я вземем. Те ми махнаха. Баси, дойте, бе. Хора, аз пак се напих с един шот. Припаднах. Аз не спечелих колата. Хора, я вижте. Хора, аз не спечелих колата 30 000. Тото трябва да му се обадиш, после да му затвориш. Нали той направих? Значи само ние само направи и трябва да го затвориш вече. Аз тъй правя. Аз и втория път тъй направих. Той явно един път в казиното. В това не работи, виж с късметли. Ако искат да вземе още една такава моя мисия. Добре, хайде. Аз имам до нея, аз съм супер близко и да изпратя покани. Добре. Аз с една джипка се качих в един магазин. Моята сме звън, не. Хора. Взриваха ме за пореден път. Не си получих колата. Обаче, Дани, яка влиш в твоята мисия, я не му показва, аз ще кажа какво да му покажеш. Пък аз сега се опитвам да падна там долу. Защото ясно имаме на мисия, която ще... тъс ми звънна хора. Коя мисия ще правим? Която е? Дай... Моята? Добре, айде, какво ще правим моята? Бъде, чакай да спутнеш. Така. То се знае, че е мъртва. Аз малко се забравя, защото един човек ме уби и сега може още един път да му уби. Да, аз трябва да звънна на механика. Не, на това да ми оправят колата. Да, не, стига да вика, бе. Morse Mutual, how can I be of service? Ще иска да му уби. Okay. Какво да правя? Никакво да направим. И при мен е така, спокойно. При мен не само да се това. Мене преди малко ме убиха. Дани, помниш ли, когато Оня с колата на Батмана пускаш само? Да.
А вие сте големи късметли, не работи. Работи, бе. Не работи, вие сте късметли просто. Не, бе, работи. Ще западне. Еми и тъй. Защото съм кърък. Хора, малко доста сте се забавят от този човек. Не ме остава на мира. Ми тогава той нито да такова мисията. Бе, сега само да уча да превзема, защото бедничка. Хора, ако видеото ви харесва до сега и се надявам за което, харесайте го и се абонирайте за този канал, ако вече не сте. Човек, аз се изкарах 20 000 за 10 секунди. От какъв взор? Но тело нещо. What? What the fuck? Койте? Какво е това за бола? Айде, пак ма подгоня по лице. Веднъж ще ме избягах пеш, аз сега втори път трябва да им бягам пеш. Борка, ти изправи видеото, бе? Не бе, не съм бе. Мали! Ти се бил после, бе. Мали, чакай, аз съм после. Айде си. Аз съм вече до моята мисъл съм вече тук. Хора, виждате ли тази кола, която и аз виждам? Дали мога да я продам? Ако мога, бих давал я. Не знам, ама... Не мога да я карам. Не мога да я карам. Заключена е. Борко, но аз пробвах дали мога да направя нещо с колата в там, да се тунинговам, пробвах и то стана. Ама и ако я подам, на 100 000 струва. Колко? Струва около 10 000 и няколко. Кое бе? Бумба, 100 ме продам. Еми нормално, тя е от казиното и ти продаваш само частите. И изпратих ви покани. Да, приема. Yes. Лестър ми взе $200, за да избягам от полицията, защото не мога да почва без мисия. Мисия, която да... На мен ми взе 400. О, тъс листа съм я брал. Коя бе? Тъс. Тук е... Какво трябва да е спайтонка? Еми трябва да трипим хората и да гръмваме тия палачи, как се казват. Да знам как се казват. Абе, ще разберем. Айде дайте, почвайте да сме тримата, бе. Абе, аз само те се загледах. Аре бе, че като се загледах, ето пуснах я бе. Спокойно бе, вие сте като хиени. Да, аз съм една голяма хиена. Аз съм най-малката хиена от тук. Момчета, ние сме едни мазни файтери. Да. Сега къде? О, чакайте! Я, Yes, най-сетне курумата ми е тука. Борко, идвам с тебе. Аха. Ей, сега ще заобиколя в трънки. Юпи! Той Дани, благодаря ти, Бога, че ме поправи. Абе, не стреляй бурката, бе. Ой, ти стреляш ли, ма, бе? Виж някой да качва клипове. Хора, ако искате да снимаме на Fall Guys, дайте един мощен лайк и се абонирайте за този канал, мощно с камбанката. Хора, не приемайте всичко на сериозно, това е просто една шега. Да, Губите форма. Просто за забавата, да има фон. да има фън. Болка, Тонка, моли да ме изчакате? Не. Не, майка, мила.
Вече да. Вече да. Дайте, тръгвайте. Настигам ви. Ма той още не е стигнал, обаче. Дай се завъртя. Заради една мъничка смотана количка, където сега си пука на гумите. О, не! И не пука на гумите, я убих? Как ще убиеш колата, бе? Не колата, бе. Шофьор, дето е в колата. Бъркам и сега да го точито. Бъркам направо през филма. Няма напряко, кой ме покай. Гледай с коя засилка сме. Мале! Али, то свърча, бе. То се свърча. Къти. Ох, майко мила. Ало, какво стана, бе? Гърмиш ли? Ние си минахме този флода. Ало, то можеше оттам ли да минем, бе? Да. Аз съм много тъп. Ох, майко. Бърка, вземе тая бърка. Бърка, вземе тая миша. Трябва ли да сме стелт? Аз ни файтери. Гледай какво става батко. Ох, майко, ти как гърми. Той има един патрон, но на един изстрел и са мъртви. Ние сме файтери. Може ли малко да ме вадите? Не. Ти къде тръгваш? Ако умреш, умреш. Мале. Едното е минус едно, айде. Едното е минус едно, окей. Разбрахме се. Те сме свалиха армор. Ама аз даже не се крия, човек. Ох, покрива ли ма стрелят? Ау, чао. Ние сме по-силните с канибали. Окей, ама... Не от някъде ма стрелят. Искам набаво да ме вадите, защото става снаг да скапна и армор. Ми яш! Скри се някъде и яш! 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 Ой, ти Ай! Ай, майко, умрях! как умре, бе? Но ми отидах до този, той ма гръмна. Нямам идея. Трябва да си махна пистолета, че то с пистолета моя убива с един патрон, обаче пистолета има един патрон. В смисъл е малко гадно. Но пък ги убива с един изстрел. Майко, те ме убиха, бе! Тук е само заради едно смотано нещо ще умра всеки момент. Ай, бе, умирайте! То трябва да е умрял, защото не ми изписал, че е умрял, ама трябва да е умрял. О, ти пък къде не? Абе, и сега ще го убият тоя, бе. Тук какво ще трябва да се... Ти що си го викаш? Умирай, Трябва да ги гъмниме. Що си гол? За жалост нямам гранати, нямам. Обясни ми само защо си гол. Той има пълн с бензини. Да, но се опитах, ама не стана нещо. Абе, вижте, вие коста сега. Абе, ние трябва да ги дестроиднем, бе. Степим. Уе, баши, як те коли от тебе? Какви коли, бе? Много селото, бе. Трябваше да вземем някаква кола. Или... Айде, качвайте се. Не, Борко, да карам манчето, бе. Дай тя да я карам. Окей. Аз съм с колоната, че. Само да видя къде е. Ала ние някакъв човек ли освободихме тук що? Някъде е. Опа! Тук и дори има. Трябва да убиме вановете! Трябва да убиме вановете, да ги дестроиднем. И яме и шаката хора, яме и шак... Айде. Кой взема вана? Аз. Ко стана, бе? Трябва да убиваме вановете. Томка! Да, ни идвай. Лодка, бе. Чакай. Аре, бе, трябва да ги убиваме те се. Да я умиргат.
хубави кури съзнанието. И аз те. Мен на всеки момент се наубият. Всеки момент. Как ще бъда? Ти се шегуваш с мен. Сега аз трябва след в колата си. Готова бой дямо. Абе, той едва ме кара, бе. Абе, Ние как ще ги върнем тези звонове, като... ми то ние може да караме, човек. Чук, аз съм с пукана гума. Ами аз и тук има един ван, аз ще го дестроя, нали сега. Аз сямкам един от вановете. Той е и тук. И аз сега тръгвам. Не бе, аз сам ще отида. Не, защо? Вие отидете за други. Абе, елате тук, бе. Тонка, идвай бързо при мене. Ма не. Искам да искаш, бе. Има ни бързи коли, бе. Има, ето. Виждам вана, хора. Идвам да те взема, че аз съм с една бърза кола. Хора, виждам вана. Да, има, бе. Един от вановете ги виждам. Добре, че аз тогава си тръгвам. Ти бе да гърмиш. Аз ще застреляме и това ван. Ще ги убия. Аре, бе. Ох, маре, те ще вземат да ме убият, бе. Ай, браво. Готово, гърнах я. Ама Дани, аз сам ще да се справя. Колата ми се подпали. Дани, сега аз ще отивам сам. Аз ще я се справя. Отивай за други, да става по-бързо. Тонка, той има тук един. Натам да отидеме. Тук има... Добре. Аз сянкам още един ван. Маркирам ти го. Ма те се движат, да знаете. Да, аз точно не го направя. Просто го следвай пътя. Сега си вадя двете бутилки. Ей, сега ще ги убия. Ой! Ай, убий ги, бе! Ох! Чакай, опитвам се, бе. Я го уби. Аз го оставила. Аз се приготвям да хвърлям граната. Така, готово. Един ван по-малко. Отиваме за другия ван, който ни е по път. Остават ни 3 вана, хора. Аз сега ще застроя на още един. Истина, 1 миля от този дете по-близко до нас. Мале. Аз съм до вана буквално в момента. Ще изчакам да фокусира хубаво. Така, 2 вана. Които изгледа ще ги убивам. Например, не, ама аз толкова далече не мога да ги застрелям. Дай, приготвяй се да летим. И аз си вадя също и бомбичките. Значи искам най-близко да ме... Искам те близко да сме до вана, за да го гръмна. Айде, той е ни последния ван. Другите ги убих. Другите умиргах. Тонка, айде, дай да ми хвърля една хубава челувчика. Чакай, стой! Так! Айде. Какво? Махнахме вановете. Аз сам дестроеднах 3. Мале. Казвай да ти къде беше. Колко надалеко трябва да отида. Жълтото. Следва ли жълтото? Да. Малко ме притеснява. Да, защото там са канибалите. Да, трябва да ги убием. Те малко са тега, бе. Той малко гадно ще бъде.
че ако умеме там, отдаваме стат и ние там се спалниме си. Нали? Я чакай, бе. Аз задължително ли трябва да съм звъна? В принцип не, а сега ще звъня, ако мога да си таком комата. Няма да можеш, не мисля си. А, Мога. на мене що ми позволява, бе? Аз съм почти при вас. Да ни идвай. Борко, идвайте. Не, аз ще карам. Стоя. Абе, няма да карам стоя. Отказах се. Удрите. Уй, мене могат да ме убият. Ами аз съм на половината ми кръв, така че... Обаче, вие имате ли боргява, снаксове? Не, нямам нищо. И снаксове нямам, не. Аз имам снаксове. Боргява, но имаш ли? Не. Не. Само аз имам това всичко с мен. Да. И ти скупуваш боди армор, не се. Да, не заради имам пари. Да. А па ти имаш 5000. Да, не. Имам 8000. Ехе! Но пак също. Мали! Мали! Добре, че колата е бронирана. С SMG-та, бе. Абе, то малко, тези не стреляха преди малко, тото и малко беше като все едно ни боцкат колата. То даже куршуми няма по нея. Чай да мога да намаля, защото... Хора, чуйте ме. Слизаме там или всеки да се вади най-силното си оръжие. Ама ние ще ги газим и ще спрем там, където няма смисъл. Спрем, където няма... Да, бе, те няма да могат да ни убият през прозорец. Могат, ама малко трудничко. То няма прозорец, коромата. Има малко. Аха, и къде е отзаде? Влизаме. Панове така да ги гоним също. Гръмните ли хората? Ама аз нямам гранати, защото аз съм в колоната. То съм в колоната, не мога да ги да хвърлям гранати. Абе, аре, бе! Ще изляза от колата. Чакай, ще видя дали мога да си купа нещо. Ма те къде бяха? Айто, амо. Тонка, пажи се, хвърлям граната. Да нямаше, бе. Не, имаше, ама не може да я хвърля през коромата. Да я хвърлям в коломата не мога. Тото, нали, прозорецът е малък, бе. Забрави ли? Той няма как да е забравил. Защото преди малко го казах. Не ми трябва. Ако ме убият, убият. Хора, тук ще ги стрепа за муда гръмите. То са на кулата. Аз ще я гръмна. Аз ще го гръмна. Абе, Да, идвайте. Хеликоптер! Трябва да го гръмнем. Да. трябва да ги убиме всичките, бе. Трябва да ги убиме. Айди. Ама Бога... Един е на кулата, да знаете. Ай, зад нас. Ще умра. Умрях, няма смисъл да ви видите. Чакай, аз гледам. Да. Стоп, какво си мислиш, бе? Мислиш, че изпираме. Атака! Те имат мини гънове! Умрях. Да не умира. Ти искаш се толкова сточни, бе?
Нали бе? Том карта ти е за ключа на формата, слот си мъртъв. Том е стоп. Максе. Мале, ти умираш. Да. Абе, къде бягаш, бе? Чакайте, бе. Да сложа поне боди амо, снаксове да схапна. То съм вътре в колата. Мяре, бе, един хеликоптер ти остана, бе. Ти как да не бе, като аз нямам никакви гранати. Еми, излез си го гръмни с RPG. Нямам RPG дори. Тогава с остана да убиеш, защото трябва да убиеш или пилота, пък как се знае, не съм много най-точно. Абе, не са криве. Това вече бодягва. Няма да слагаш се армари да си пилваш. И без стои да те убият. Но аз и тях дори не ги виждам. Ми те са горе! Те са били върху мене. Ми да, върху тебе са. Обаче са върху мене не знам. Ми, защото ти искат да те стрелят. Да, обаче как да не след как те са върху мене? Не са лаж върху тебе. Това е доста смотано, бе. Са лаж върху тебе. Да, няма как да ги убиеш. Боже, как му стръмно там? Сега не за... Абе, дай ми оставя се да те убият, бе. Ми да се мъчиш тук, няма стане. Сега пак къде отиде? Сега къде отиде да се криеш на коромата, ли? Да, върху тебе са. Много си зле. Няма пари за гранати, ама има за армари. Да. Голка! Да. Той... ти... Що го убива, бе? Се убия по един много лесен начин. Той има човек. Аре, умиргай, бе. Голка! Имаш... То ми даде повече, че пари отколкото на казиното за фелната мисия, бе. Да. Човек на казиното, ни даде по-малко. Давам рестарт. И то за цялата мисия, па тук ни дава повече. Мале. Ама чуй, Голка, ти имаш ли патрони за RPG? Да, имам пълни патрони за RPG. Добре, сега като дойде хеликоптера, взема го и го стреля. Чакай, не бързай. Влизам с курумата. Ай, ти се... Някой има ли патрони за SMG? Влизам с курумата. С курумата. Ще бъда тук. Някой? Аз... С курумата. Чакай, не. Аз ще оставам тук малко долу, за да ви вадя, ако това дойде тук. Този човек бе. Той е бил там горе чак. Аз то чак там горе. Слезам. Так. Така. Да дестройднем вана. Ти можеш и курмата да дестройдне. Так. Добре, вземам и SMG-то. Не чак SMG, а те патрончета. Те дори не са били с SMG, бе. Убил го Йоня. Ти се бързика с мен. Ти трябва да се бързика с мен, бе. Така. Готово. Голка! Да, само хеликоптера не остана. Аз имам за RPG. Също и допълнителна кола. Аз съм тук горе, за да ви вадя. Да, чакай, сега ще го взривя. Ама не мога да му фокусирам. Мале, Тони! Как ми то удари, не знам.
Абе и да умреш се тая, бе! Имаме един живот, бе! Успея бяха убили виката. Хе, апгрейднах се шутинга, юпи! Айде да бягам се. Аре, влизай, бе! Готово. Сега, то ми на мисията, не знам колко пари ще... Доста пари ще им дадеш. Щом за филмната мисия не дава повече пари, отколкото за камплината на казиното. Айде! Да. Я, колко пари? 5000. А, 6000. защо като филмнахме мисията, бяха повече пари? Да. Нищо, поне имаме 12 000 бонус. Да. А това е много тъп в момент. За където сте успяли ме 60, 600, 500. Първи му от GTA Online. И мен е така. Ама мен ми заедно за селски. И тук ще приключваме това видео, хора. Надявам се да ви е харесало. Ако е така, дайте един мощен лайк, абонирайте се за този канал и чао, хора!